nothing more. Здравейте на всички, аз съм ZombieManBG и днес правя един туториал, как да се направим с празен свят. Да започваме. Искаме синглплеер, ако искаме да играем синглплеер, искаме Create New World и тук това ще го преминаваме на Void World. След това слагаме Game Mode на Creative, даваме на опцията на света. И тук си да няма значение, това го правим на изключено, за да няма села или нещо друго държи. Това учи задължително на On. World Type Super Flat. И тук Customize, искаме Settings, там Customize. Това са основните настройки на Super Flat светът. И искаме Presets. И това всичко го триеме, това са последователно. И сега тук пишем вместо Village 2 неща, пишем това 0.2.0 и искаме Use Preset. След това какво стана тук? Нещо се бълна. Искаме Use Preset. Да, ето. И ето Air. И искаме Done. И така се става Done. И искаме Create New World. Ето. И чакаме да не се видите какво светът. И сега в момента падаме. Да, сега ще умра. И оп. Тъпа. Така до 150. Мъга. И Не падай. Сега се качваме нагоре някъде. И да, ето това е. Сега основното нещо, с което можем да билдваме, да строим, пишем ето това в чата. Set блок това grass и ето го нашият grass блок. И така можем да си строим разни нещица. Виждате, че това е като за по-слабите компютъри, защото по-слабите компютъри, знаете, които искат да снимат, имам предвид. За хората за слаби компютъри, които искат да снимат и нещо такова, то моят компютър, самият моят компютър е много слаб и аз за това може би вече така ще играя на такъв свят. Ето игра в момента с 60 FPS. Ето виждате 60 FPS точно дигам на фрапса. И да, надявам се да съм помогнал с нещо. Ако съм ви помогнал, харесайте клипа, абонирайте се за мен и коментирайте. Ами да, това е от мен. Надявам се отново съм помогнал. Аз бях готин скин. Аз бях ZombieManBG. До скоро!